Добре, за тебе ли да въря отстрани? Да, трябва да си... близък план. Не, чак. Отзад. Ще снимаме това. Тя ще постригва нещо. Ще снимаме ръцете, какво прави. На някакъв фон, нали? След това... Ти си мислиш това, лято, слънце, не ти трябва осветление, не ти трябва нищо. Гледай сега, идва някой оттам, минава насам, отива на някаква среща, нали? И става някаква история. Въпросът е точно това, да измислим някаква история. Нещо да стане, да е интересно. Режем тук, режем там. Кът тук, кът там.